Това са Нарси Слипър и днес ще продължим с поредният епизод на Don't Starve Shipwreck. Миналия път загинахме, но този път няма да играе за изследване, а за дни, за време. Има някакви. Не бе. И как искам да ги впичам, не знам как. Сигурно с дните, как иде. Да видим. Евентуално ще взема Волфганг. И да видим World. Какво има вулкани? Наводнения. Муцка. Та не го знаех. Какво? Това дори не съм го виждал. Миди имало. Вау, китове имало. Кой е това, бе? Какъв е тоя? Извинявам се за това. Те работи сигурно са някакви босове или какво? Swordfish. Риба меч. Palm Trigger. Прелест. Добре, както иде. Сега, Season Start. Добре. Къде беше една настройка, бе? То май не мога да настроям кога да ходя времето. Добре, айде както иде, ще играем какви. Не случайно избирам Wolfgang, защото имам голям стомах и в тази игра, както вече разбрахте, стомаха е кръв. Така че, пък и е силен като изпълнен стомах, така че битки ще е много добре. Макар че е много интересно тази броня, която слагам, дали предпазва от там наранянето, дали пак ще не слагат същия глад с броня. Защото тогава ще бъде още по-странно, нали? Слагам си броня, за да може да ни огладнява. Вау! Иначе сама по себе си тази игра е направена много интересно. Да. Нека да започнем. Аре. Да спа. Не, жив е. Този път нямам никакво намерение да съм откъм за каквото и да било. Всичко ще го мисля в движение. Много често ми се случва да забравя за какво говоря. Единственото оправдание за това е, че до сега ми се е налагало да говоря докато играя. Игра с приятели, нали става, ама иначе. Аз не знам ютуберите как го правят, как им умаляват устите, защото аз като направя нов клип, че се 4 часа просто не казвам нищо. Кое са това? Силимаки Волф. Това е интересно. Тия раз ще фащаме тази игра. Лъзби трок. Волфганг е много яко, защото има и сагите има, и пиотите има, и тъндър има, всичко има. Подходящо предполагам. То затова е до някъде, или поне според мен, нубски. Защото много лесно, така да се каже, се играе с него. Нали, ако трябва да го сравняваме с другите, той има повече всичко и по-трудно съответно умира. То играйте вие, или особено аз, да е лесно да е трудно за убиване, той пак ще умре, ама както и да е. Не бе. Така. Да. Побираме максимално ресурса, ще правим една тактика в Don't Starve Arena of Giants, която я правя. Доглониш ми трябва да аре, после ще ги използвам някакси. Събираме първо материала. Обирам всички материал, докато не събера по един стак от всичко. И тогава вече започвам да мисля за останалото. Какво е предвид?
стак пръчки, стак трева, стак с дърво, много храна и може би стак флин. И нататък после не мисля за този ресурс. И съответно го изпарявам и аз не знам как. Просто изчезва. Трябва да има някаква трошачка за колко не почета. Какво ще с годност изобщо това не е срок? Паун тригър. Сам се прицаках. Трябваше това да е изненада. Паун тригър, това е... Това е проблем е, че тук трябва да търся много храна. Не знам как ще намирам храна, обаче трябва да намеря някакви постоянни изпити, може би фермите. Какво трябва да направя с тия ферми? Трябва да фрасна някакво меню и да я накарам да ме замеря с изпраженията си. Това вече не е нормално. Нали във World of Warcraft надявам се и тия храстчета бяха едни такива годливи и всъщност като децето ти ви взимаха HP. Аз затова не го направих това. Когато те първо разучавах играта, видях, че има мачете и предположих, че с него ще чути бамбука. Ама това не предполага, че ще така нещата, нали? В момента ще освоя всичко, което мога. При първа възможност намирам злато и ще установявам някъде. Преди си мислех, че... Защо рафта не съм го видял до сега? Преди си мислех, че... Забравих смисълта, пократи. Добре, ако се сета, ще ви кажа. Тая лодка, дете направих миналата игра, беше много хубава. Бърза, стабилна и имаше и фенерчи и мачта, нали всичко окей. Така че в началото ще ползваме и този рафт, всъщност, който се пада. След това, какво ще правя след това? След това да се придвижвам по-бързо и по-леко. Тия... Охо! Да, верно. Сега ще ми избягам. Браво, прелест. Значи в тази зона не нападам змиите. Не нападам и тия храсти. Аз забравих, че ще изкачат. Да. Хищни съм разсеян, нали? Скери тайм. Как му е някой толкова селен и толкова нацепен, макар че в момента не е. Само бърдичката му е нацепена. Да го е страх от тъмното. Аре, къде завърта? Къде завърта? Браво! Значи играта винаги пуска на някой такова малко островче. Не ти знам що, нали? Предполагам, за да съберете малко ресурси да тръгнете някъде, защото и могате, нали? Ако напуснем, няма да има смисъл, ако напуснем някакъв голям остров първо да почнем да събираме ресурси, всичко да е готово. Та затова намирам някакъв по-голям остров, оглеждам всичко подробно. Секунда. Оглеждам всичко. Да, както казах, оглеждам всичко подробно. И това е, нали. Който слагам някъде база, където няма да ме подцепат дни или нещо друго. Така. Рън! Не. Браво, няма да нападни птица. Вау. Това трябва да се поне. Monster Meat. В момента нямам коментар.
Тъй като не знам изобщо дали Monster Meat ще ми трябва. Не, ако си правя там Брайан Грако и другите работи, окей, ама... О, банани. Паре е лесно. Хайде, и без това съм гладен, ще сготвим нещо. Ей така. Това дърво ли е сега да изгледа? Супер, дърво е. Някъде го сложа. Добре, айде, ще ядем бананите. Ого, мерси. Нахраних се. Добре. Я да как беше сега. Да. Правим един рафт и направо тръгвам, защото... Да. Ох, май, то слага, брате. Тръгвам нагоре и надясно, защото там е най-близкото... Това е най-близкият път, нали. Ой. Не мога да си представя как съм обикалял със оня бавен рафт. Не рафта, да, лонг рафт. Сега няма място за това ли бе? Си шел, бай-бай. Аре, казах ти бай-бай. Тук чао. Якото и че нещата плуват, ни потъват. Ще трябва да се скочи, ще потъна, нали? Много работи има още, които не съм видял. Ето, примерно това. Тронет. Това ще някаква рибарска мрежа, то се подразбира. Life Jacket? Това е като... Да, сетих са. За тези, които не са разбрали и не могат да си преведат думата, това са уния спасителните жилетки. Дето... Да. Дето като... потъва Титаник и всички се бутат, за да вземат жилетки. Защото много хора не могат да плуват. Това не го чухте. Как се? Така ли? Така ли? Не че имам проблем с картата, ама... Не че имам проблем с завъртането, обаче държа да е по един начин, за да ми е по-лесно да се ориентирам. Сега път съм мъсъл, бе. Много ма дразни, защото още не съм разбрал какво правя. Аре, няма ли да се скриеш под земята, бе? Аз го чаках да направя едно, той направи друго, абе... Страшна работа. Я вижте, брато, това не е яко. Пускам едно дърво, замяната на слот за бери, така че много рискувам в момента. Има дърво толкова. Може би ако мачетето беше малко по-силно, ще е по-добре. Защото то колкото... Това трябва да е бамбук, нали? Бамбук, да. Колкото бамбук, толкова и дървета има. Предполагам това е обяснението защо толкова пъти трябва да цапна един бамбук, за да падне. Но... Там видях нещо. Само да не е това, което си мисля. Сега. Survival, тук някъде трябва да има... Ей, това търсих. Чанчичка. Това как ли трябваше. Това... вече да тях камерата и там горе видях, че има още. Сега ще си взимам златото, което е много добре, защото вече мога да си сложа базата където поискам и няма нужда да изплавам повече. Ще тръгна надолу да видим как и после. Нещастници, какво става, бе?
Айде, пак някакво дърво има там. А, не бе, аз се върнах. Добре. Значи единственото, което ми остава в момента е... махи се бе. Единственото, което ми остава в момента е... Освен, че трябва да се нахрана да си... Охо! Я виж, че... Евентуално... Да намеря някакво по-хубаво място. Зоп! Опа! Браво! Надява устата. Муна. Тия муни са офрода, бе, хора. Независимо на къв тия ден са за бързи. Едно хубави. Абе, брат. Брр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 rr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 r
Защото трябва да ям. Ядиме. Да, като се замисля, може би ще трябва да изчакам да дойде нощта. Проблем е, че както винаги аз не се съобразих за там, за деня и в момента може би направих една голяма грешка, защото... Така. Опа, не бе! Ами, айде така се е качил, някъде друга не мога ли да стигна до това време? Аре, тръгваме докъде да стигна. Едно място само за силуи. Малко трудно се отбира така в лодка, ама пак става, нали? Голям глад в тази игра. Що така? Или то просто е казано, че тази игра ще трябва да се храна да се търси по-трудно или какво? Или някой ако може да... Върта там. Ха, земя! Ха-ха! Вижте, съм Беар Грилс, младши. Дай ти нещо да ям, бе. Айде съм гладен. Топа на той не умръдах. Момче, ти ще се научиш да ядеш малко и да държиш много, чуваш ли? А в битка да си номер едно. Джон Сина. Джордан? Айде ти пък що си. Що за хашите, бе? Много малка храна, не съм доволен изобщо. Мога ли да... Не мога. Да, бе. Аре, но интересно дали Wolfgang... Фитнес. Ако Wolfgang нахранен на Макс... Има достатъчно мускули, че да чупи този коконът. Това го знам. Така, това, което го правя е в името на науката, да знаете. Може да не правете това у дома. Същества злобни. Надолу. Ето. Намерихме друга земя. Заслужаваше си. Това е... Значи казвам ви, някой ден, не знам дали ще отиде или друг ден или след година, тия ще ги хънтвам, ама като и капчица от тех няма да остава. Но до тогава нищо няма да правя.
О, да. Сега стоя дали не ги дропна. Добре, сега. Тъй като... тъй като нещата изобщо ми върват на добре. Евентуално трябва да направя няколко неща. Така, правя първо campfire. Берито. Седи на място. След това правим... Ще се да хвана няколко рачета. Макар че аз съм зодия рак, ще ми е леко тъпо, ама както и е. Как бе? Абе. Към духото отгоре. Браво на мен. Получи ми се на макс. Яш, куче. Това беше много отгоре вече. Какво? Яко. Добре. Добре, да ето. Пак. Fish morsel. 45. Добре. Ми вдигна двойно. Яко. Този остров не го знам. Хубав е. Но все още не съм сигурен дали да правя базата тук. Казах, че ще действам бързо. И съответно се отплеснах, но въпреки това не съм изостанал. Не съм си изгубил времето. Не съм съмоткал с нищо. Как ми е ресурсът? Бива. Иляне, какво става, душа? Как е жената? Как са децата? Що бягаш от мен, бе? Леко се окоснил. Креативни. Фишинг род. Това ще направя, че не съм го видял. Това нещо е... Нали, има една врата, той е Maxwell's Door се нарича и там трябва да събирате едни части, деца бокстинг, патетотинг и така нататък, и така нататък, и така нататък. Където, като ги събирате и като ги съберете после на една маса специална, ви отварят портала към следващото ниво и там са 5 нива и като стигнете накрая, взимате Maxwell. Аз за жалост съм играл много, но нито един път не съм можел да... Не мога да го направя. Аз, както казах, както съм го изпоменавал, съм голям нов в момента, тъй като аз тази игра не съм играл много време. Да. Много странно място. То аз добре, че дойде, но то ще да се проличи като дойде тук, да. Аз ме ги хода по края и всичко става. Окей, айде. Доволните ги махаме. Третия ден, значи евентуално клипа трябва да свърши. Третия ден е тук в дъст. Или на вечерта по-добре, ако има някаква работа. До тогава ще си поговорим още. Не, ще ви подосаждам още малко. Така. Какво да кажа? Да. Когато ви бях казал за това, че се оправих проблема или че разбрах по-точно как разбрах или че по-точно разбрах как да направя compilation. Там ще учила. Как да направя едно друго клипче. Точно както си мисля, че е готово, нали? То е, че то се обърка работата. Защото едни файла се преименуват, ама те са 30 файла и аз глупости трябва сега да правя. В момента аз не мога. Опитал се да измисля някаква техника, нещо, някаква форма, която да оправдае всичкото това. Добре. Обрахме много берита, това място ми интересува, тъй като има много берита поначало. Тук има бой, като гледам. Добре, защо са обрани беретата като аз знам? Те и маймуни ще гледат, верно. Това само казвам, че може да е лек проблем. Аз ще ме така по средата.
Много съм зле. Моделно, че глада е на нулата. И че тук е бъкано с змии и че аз може би ще умра в тъмното. Да. Както и да е. Има белита, хареса ми мястото, само дето ако имаше някаква неутрална зона и като тая и такъв ляво, ще е много добре. Аз мога и там да се заселя. Има рачета, храна. Има един илиан. Бива. Тук има няколко пайка, които след няколко дена вече са на 3 левел нест. Така че ще стане много страшно тогава. Не знам как ще се справим с тях, ама ще умисля на място. Така. Времето ми вече те ни изтича. 200 нощта е кратко, така че по-добре да не се пилее времето. Това е нещо в корема, че работата е трагична. Така. Може би всички чебирите ще вземам, защото няма смисъл да ги пазите, няма да стават по-вкусни. След ако не използвам крок, почти там не ги комбинирам с разни други работи. И ето от толкова говорени, вече хванита вечер мина. В 11 дерита нахраниха Волфганг само до половината, че е малко отгоре. Вау! Сега вече съм very impressed. О, майки! Я да видим колко е силен. Това дърво се поплаща яката, бе. Виж. Добре, в момента съм силен, сега вече това значи нацепен, както и да е. Трябва да слушам епизода, така че надявам се, че ви е харесало. Моля, коментирайте, ще се видим пак.